Името на продукта D4X прилича на секретен код. Интригува и омагьосва. Новият продукт на Vision не е разфасован в капсули, таблети или тубички. Състои се от специални порции Unit Dose. Уникален, без аналог, иновационен и революционен. Така днес с лека ръка рекламистите определят практически всичко от автомобили до кисело мляко. Тези думи се използват толкова често, че са изгубили значението си. Макар че в случая с продукта D4X тези епитети ще бъдат справедливи, ние ще минем без тях и ще оперираме само с фактите. Защитава органите мишени. Органи мишени, така се нарича органът или тъканта, върху който най-силно въздействат определени вредни вещества. Например, никотинът бие по кръвоносните съдове и дихателните органи, алкохолът поразява черния дроб, бъбреците и сърцето, небалансираното хранене удря стомаха, червата и подстомашната жлеза. Органите мишени са извънредно възприемчиви към всякакви негативни влияния, било то стрес, вредни навици, влошена екология, но има добра новина. D4X е своеобразен продукт антидот, който закриля нашите мишени. И което е особено важно. D4X идва на помощ моментално. За разлика от другите оздравителни продукти, резултатите не трябва да се чакат с дни, седмици или месеци. При това D4X въздейства на организма като на единна система и не допуска и най-малката повреда в нея. Нормализира кръвообращението, намалява нивото на холестерола в кръвта, изработва енергия, бори се срещу преждевременното стареене на организма, засилва клетъчното дишане, подобрява работата на мозъка, сърцето, черния дроб, бъбреците, белите дробове, стомаха, червата, подстомашната жлеза, кожата, костната тъкан, костния мозък, кръвта, плазмата и лимфата. Умна храна, ново поколение оздравителни продукти. Определят новият продукт като храна на бъдещето и действително D4X не е бат, не е медикамент, а умна храна. Докато обикновената храна, дори и най-полезната, въздейства само физически на организма, D4X действа на организма подобно на семафор и оказва влияние върху работата на главния орган разпределител мозъка. Това е възможно, защото частиците са извънредно малки. Размерът им е само 100 нанометра. Благодарение на това наночастиците проникват в най-закритата зона на организма, каквато е мозъкът, и му изпращат команди. А той на свой ред я изпълнява и започва правилно да управлява целия организъм. Натурален препарат. В състава на умната храна D4X влизат изключително само натурални ингредиенти – глок, шипка, хибискус, кехлибарена киселина и мед. Но продуктът е ценен не само заради своите съставки. Продуктите от групата Smart Food се произвеждат чрез прилагане на неинтрузивна молекулярна екстракция. Това позволява от растителната суровина да се вземат насочено, практически на молекулярно ниво, само необходимите съставки, пречистени от нежелателни примеси. А такива примеси, както показват изследванията, могат да бъдат открити дори в най-полезните растения – кадми, олово, арсен, живак, пестициди, бактерии от групата на чревните пръчици, плесени, радионуклиди. Всички тези вредни примеси могат да се намират във всяка растителна суровина, в така наречените условно допустими количества. Виновни за неизбежното присъствие на тези добавки е растителната среда и неправилния превоз и обработка. Освен това, благодарение на така наречената молекулярна хомогенизация, създателите на продукти имат възможност да програмират тези молекули за определени действия. Но да се създаде действена формула на продукта не е достатъчно. Необходимо е още всички негови свойства да бъдат запазени дълго време. За тази цел са нужни или консерванти, или специална извънредно скъпа опаковка. D4X минава и без двете. Молекулярната хомогенизация осигурява такава консистенция на продукта, при която продължителният срок на съхранение е възможен без всякакви консерванти. Впрочем, този пролонгиращ ефект се постига не само чрез хомогенизацията. Другите два пролонгатори са натуралният мед, който влиза в състава на D4X, и индивидуалната опаковка на всяка доза от продукта. Постигнатият по този начин продължителен срок на съхранение предпазва още един лесно раним орган мишена – кесията на потребителя. Резултат от работата на специалисти със световно име. Продуктът D4X беше създаден във виртуалната научна лаборатория DEM4, специализирана в разработването на продукти от ново поколение Smart Food – умна храна. В основата на разработките на лабораторията стоят съвместните изследвания на Vision и Световната здравна организация, както и най-новите открития в областта на здравословното хранене. Сред авторите са известни специалисти като доктора на фармацевтичните науки Амет Мбоч, директора на фармацевтичния концерн Агрофарма Максимилиан Ромби,
вице-президента Арам Оротонян и други. Лаборатория DEM4 се възглавява от президента на Vision Дмитрий Буря. Бестселър, необходим на всички възрастови категории. Тинейджерите, младите хора и хората на средна възраст водят абсолютно различен начин на живот. Те имат различни навици и нужди. Онова, което е необходимо на растящия организъм, може да се окаже съвсем неподходящо за зрелия вече оформен организъм. Специалистите на DEM4 успяха да създадат продукт, който е необходим на всички възрастови и социални категории. Вредните енергетици и стимулатори са бич за младото поколение. Тютюнът, алкохолът и лекарствата са чести спътници на зрелостта. Но независимо от възрастта на човека, D4X защитава организма и повишава енергийния му статус, спомага за детоксикацията. Вкусен начин да се храним полезно. Защо всичко полезно е толкова безвкусно? Питат привържениците на здравословния начин на живот, гледайки печално към неапетитните листа на салатата, покълнулата пшеница или обезмасленото мляко. Особено страдат любителите на сладкото. Но така беше само докато не се появи Unit Dose D4X. Умната храна се съчетава прекрасно с натуралните киселомлечни продукти, като ги прави също толкова вкусни, като любимите на много от нас кисели млека с биодобавки и при това много по-полезни. Какво да кажем в заключение? Обикновено чудо.